Здравейте, на 22 ноември с новините в петък следобед. Правителството е направило всичко необходимо за членството на България в Шенген. Това обяви премиера Бойко Борисов в отговор на въпрос на Корнелия Нинова по време на парламентарния контрол. Днешната среща на двамата лидери прерасна в директна схватка по всякакви въпроси. От Запрян Запрянов наживо ще разберем подробностите. Здравейте от кулоарите на парламента. Челен сблъсък между ляво и дясно. Челен сблъсък между опозиция и управляващи. Сблъсък между лидера на БСП Корнелия Нинова и премиерът на страната Бойко Борисов. Кой пострада след него? На този етап е трудно да се каже, тъй като премиерът напусна сградата на Народното събрание безмълвен и отказа коментар пред медиите, въпреки че парламентът се тресеше през цялата седмица заради някои теми от особено обществено значение, като тази за новият председател на антикорупционната комисия или пък, например, че Валери Симеонов ще бъде заместник-председател на Народното събрание и вълната от протести, която се заформи и през днешния ден пред сградата на парламента. А всичко това даде основание на Корнелия Нинова отново да поиска оставката на премиера и да се усъмни в готовността на България да стане част от шенгенското пространство. В отговор премиерата заяви, че всички страни, членки в Европейския съюз, вече са дали зелена светлина на България за приемане в Шенген. Коментарите от пленарната зала следват сега. Та въпроса ми е, господин премиер, предпоследно. Какво е мнението на българското правителство за бъдещето на България в Шенген и за бъдещето на Европа в общото шенгенско пространство? Всичко, което е било необходимо се направи за Шенген, е направено и всички институции в Европа са казали, че България трябва да бъде в Шенген. Това е заслуга и на ваши правителства, и наши. Едно и също е направено за тези години. И всички институции, Европейска комисия и парламент, са се произнесли по тази тема. Въпросът, който беше отправен към премиера Борисов, беше свързан именно с готовността на страната за приемането в Шенген и въпроси, касаещи националната сигурност на България. Припомням, че този парламентарен контрол с участието на министър-председателя трябваше да стане факт още в началото на месец октомври. Тогава обаче парламентът не събра кворум. Такава информацията по темата. Запрян Запрянов от Народното събрание. Благодарим ти.